монтажни дейности за полагане на топлопровод към EVN Топлофикация Пловдив. Колко време ще продължи ремонтът? Значи нашият срок е 1 месец да положим топлопровода. Колко метра е топлопроводът? Значи 150 метра. 150 метра, като тук има един участък, който е така наречения пек компенсатор. Има повече заварки. Очакваме и археология, която вероятно ще добави малко работата. След края на полагането на тръбите ще се слага асфалтовата настилка? Не. Идат да работят и останалите фирми, които това е част от проекта по обновяването на булевард Васил Априлов. Тоест има да се сменя водопровод и останалите комуникации, електро, БТК и така нататък. На практика колко време ще бъде затворено кръстовището? Значи, може би ще е по-дълго време затворено, порядъка на 3-4 месеца, тъй като трябва да извършат и останалите дейности. Полагането на асфалта, вертикална планировка, тук се планира кръгово кръстовище, така че... Да се заредим с търпение. Да. Ако може вашето име и длъжност? Здравейте, Кефейок се казвам, офис менеджер съм на фирма Красина ОБ. Която изпълнява строителните дейности на топлофикацията. Да. Благодаря.